Съединените по ТВ Европа. Продължаваме с трета част на реакция. В студиото сме с Емилия Милчева, Евгений Петров и Стефан Ташев, всичките журналисти. Този път, както ви обещах, продължаваме да говорим за политика, но вече в европейски контекст. Нещо, което се случи не просто през изминалата седмица, а изобщо от последното провеждане на избори за Европейски парламент. Едни много динамични преговори, може би не толкова публични, колкото би ни се желало като европейци, но все пак какво годиха тези преговори. Имаме вече оформен кадрови букет от хора, които ще евентуално, разбира се, защото някои от тях дължат това да подчертава това, някои от тях трябва те първо да бъдат гласувани, но все пак имена, които най-вероятно ще оглавяват различни европейски институции в рамките на Европейския съюз. Кои са те? Набързо ви ги казвам. За президент на Европейската комисия е предложена Урсула фон дер Лайен, германка от Европейската народна партия. За председател на Европейския съвет, това вече е утвърдено, Шарл Мишел, белгиец либерал. Върховен представител на ЕС по външната политика и сигурността, Жозеп Борел, испанец от квотата на Алианса, Прогресивния алианс на социалистите и демократите. Председател на Европейския парламент, вече гласуван, това е италянец социалист Давид Мария Сасоли. И за председател на Европейската централна банка, името, което, до което са стигнали за консенсус, е това на ръководителя на Международния валутен фонд Кристин Лагард, французойка. Скъпи гости, какво обаче означават на практика всички тези имена, които едва ли са познати на широката публика, знак за какво са те, как стигнахме изобщо до тях и какво се случи в тези преговори, с които започнаха анонса на тази част на предаването? Какъв е резултатът от тях? Първо, когато никой от нас не е бил в кухнята на преговорите, за да стигнем до това как са започнали да се джуркат всичките тези имена. Разбира се, на нас би ни се искало като европейски граждани и гласоподаватели малко повече демокрация върху процедурата, по която се избират и се номинират тези хора, но устройството на Европейския съюз е такова, че Европейския парламент и всички критики, които дойдоха от там, от евродепутати, на практика той е такъв тип законодателен орган, знаем, който е лишен от това да излъчва и той да номинира ръководство на Европейския съюз. Така че ние сме се съгласили на такъв тип демокрация. Впрочем, нима, връщам се към на местна почва, нима за нас е ясно как се формира правителство в България, как така няма преговорите се на светло, за да искаме повече светлина. В този ред на мисли ми се ще да кажа това, което всъщност е съвършено ясно за всички, че спечелиха създателите на Старата Европа, Германия и Франция. Някои дават предпочитания на това и мерят това, че господин Макрон, президента на Франция, едва ли не е имал е взел надмощие в това състезание. Трудно ми е да преценя, за мен, като човек, който доста се е занимавал с икономическа журналистика, ми се струва голяма победа за Франция, номинацията на Кристин Лагард за президент на Европейската централна банка. Всички авторитетни западни издания отбелязаха, че за първи път на този пост е избран човек, който няма опит на централен банкер. Госпожа Лагард е политик и адвокат, но не е банкер. Тя не е икономист. Да. В този смисъл ще бъде много интересно какво ще се случи с Европейската централна банка и нейната политика. Тя поема поста от ноември. Това, разбира се, касае и България, тъй като ние очакваме да получим покана за членство в Европейския валутен механизъм. Госпожа Милчева казва, ние не бяхме в кухнята, за да знаем детайлите, но от менюто, което ни се представи, видяхме зачеркнати някои от блюдата. Зачеркнат беше и Манфред Вебер, и в последствие и Тимерманс. Успя ли действително френски президент Макрон, който не само успява да лансира Кристин Лагард, но успява да направи нещо друго, да посочи и председателя на Европейския съвет, споменатия вече Шарл Мишел, който от квотата на либералите. Става ли дума действително за някакво френско надмощие в рамките на германо-френските преговори, защото предполагам, че те са били основната ос, по която са се водили тези преговори? Да, това е така. Въпросът ми е, Маконската, победителите ли от всичко това, на което станахме свидетели?
Това е така. Първо, ние действително не сме били в кухнята, но можем да придобием някакво впечатление от сервитьорите. И трябва да ви кажа, че от тази гледна точка едни изказвания, които слушам и от Андрей Ковачев и от Сергей Станишев, съвсем не бяха очаровани от нарушаването на един основен принцип, който в края на краищата се случи. Тоест, принципа на който е договорен в Европа, тия неща, които са договорени, би трябвало да се спазват, на разпределението на постовете на базата на победилата, взелата най-много гласове и съответно партия и съответно шпицен кандидатите на тези партии, защото ако действително европейските граждани нямат чак толкова голям пръст в това какво се готви в кухнята, то със сигурност наблюдаваха и имаха впечатления както от Вебер, така и от Тимерманс. И не само от тях. Дори самия факт, че те проведоха два ли колко дебата, не помня вече колко дебата проведоха пред цялата европейска аудитория, показаха се и резултата от това, може би един от резултатите от това, не единствено, но един от резултатите от това, че за първи път има 51% гласували. Т.е. хората си направили някаква сметка и в един момент, точно по тази оза, за която вие говорите, Франция, Германия, да се сменят толкова рязко правилата и то точно по средата, когато се пресича реката, в най... Ние тук се упрекваме, че сменяме правилата примерно месец или два преди изборите. Там се случи точно това. И да, аз смятам, че Макрон наложи своите позиции. Намериха обаче общ език с Меркел и това не се хареса на повечето от останалите партии. Всичко останало обаче говори за това, че както преди изборите говорихме, че това е една много силно фрагментирана Европа, която трябва да... Тези избори са важни, защото Европа трябва да тръгне в някакъв малко по-предвидим път. Сега се показва, че тази фрагментация в самия Европейски парламент, в който определено има глухо ръмжене против начина, по който бяха избрани новите ръководители. Всъщност избрани не са много точни, те ще бъдат гласувани сега, но които бяха посочени, предложени и така нататък и най-вероятно ще бъдат избрани. Показва, че Европа съвсем не е едина. Тук, разбира се, не трябва да забравяме и Вишеградската четворка. Най-вече отношенията по уста Орбан-Тимерманс. Вишеградската четворка, от това, което разбираме от европейските информационни източници, изиграва ключова роля, уважаеми зрители, в минирането на кандидатурата на Тимерманс. Позволете ми само да добавя и нещо, което вие така не че споменахте. С премахването на шпицен кандидат загуби целият европейски парламент. И всъщност в този сблъсък, на който станахме свидетели, това бе сблъсък за власт между от една страна Европейския парламент, от друга страна Европейския съвет. И остана с впечатлението, че второто успя да се наложи върху единствения орган, който се избира с всеобщи избори в всички държави, членки на Европейския съюз. Посочваме евентуално френския президент Макрон, господин Ташев, като един от победителите. Централна източна Европа обаче част ли от загубите, след като нямаме изобщо представител от този топус на Европа в ръководните органи на Европейския съюз? Да, източна Европа остана на страни. Това поражда много неприятни притеснения от това борбата срещу така, че Европа на две скорости. Очевидно това, този проблем, вместо да се реши, се разширява, т.е. нараства този проблем. Ние от това наистина не знаем какво се е случило там, но трябва да видим през нашата призма. Колежката ми спомена за еврозоната, нас не интересува, освен еврозоната и Шенген. Слава Богу, мога да кажа така, добре беше, че беше елиминиран Тимерманс, защото това България не чакаше нищо добро, не беше добър избор за България. Да видим сега какво ще се промени с договорката Франция-Германия. Да не забравяме, че един вече голям играч като Великобритания го няма. Неговите депутати, британските депутати са формално в Европарламента и чакат напускане. И пада някакви циркове между тях. Да, разбира се, те вече могат да си позволят всичко. Те са за няколко месеца там, евентуално. Така че, очевидно, Европа, вместо тези избори да решат тези проблеми, ги задълбочиха. Наистина фрагментиран Европейски парламент. Доста групи, включително радикали. На места вече увеличение на значимостта на зелените,
либералите също, така че преди 4-5 години беше по-лесно, защото тогава беше ясно. Европейската народна партия спечели, Юнкер стана шеф на Европейската комисия, пък Шулц като представител на социалистите за Европарламент. Този път очевидно не се случи това. Бяха пренебрегнати договорките и се наложи инфарктни пазарлъци, ако смея така да кажа. И остава един трети играч, Източна Европа, което също не би да се подценява, защото и ние, разбира се, защото, както каза един от нашите евродепутати, всички са недоволни от тези пазарлъци, но се наложи да ги гласуват. Общо взето това се получи, да видим нататък. Целият този потенциален кадрови състав, който очакваме да утвърди начало на Европейския съюз, да очакваме ли от тези хора преодоляване на лидерската криза в Европейския съюз? Съмнявам се, че бъде преодоляна толкова лесно. Това вижте само самото начало, какво се случи, колко съвета трябваше да се проведат. Денонощни заседания, няколко дневни, 48 часови и беше взет някакъв компромис, беше направен, ти на мен, аз на тебе. Така че се съмнявам, че към момента въобще как ще тръгне самия Европарламент с толкова пастър състав, какво ще успее да бъде прокарано. За нас, например, победата на Макрон показва, че може би пакета мобилност, който касае България пряко, може би ще бъде прокаран, зависи вече от договорките, дали ще продължи това нещо. Говорим пак за Шенген, за еврозоната, въобще тези неща, които касат България, най-важно какъв еврокомисар България ще успее, да за какъв пост може да се пребори повлиятелна. Тук се спомена, например, спомнаше земеделие, спомнаха се други по-важни, дали ще остане, ще успее България да се пребори, след като Източна Европа почти не получи нищо от тези пазарлъци, беше игнорирано в крайна краща. Да, все пак не е ли сюжет за оптимизъм това, че евентуално президент на Европейската комисия ще бъде Гермага от ЕНП за България? Надяваме се да е добре. По-добре е вариант от Тимерман със сигурност. По-малкото зло от всичките зли казват. Да. Госпожо Милчева, по-силен или по-слаб ще излезе Европейския съюз от тези преговори? Аз мисля, че на всички нас трябва да е ясно, че статуквото и Европейския съюз, такъв какъвто беше до сега и го познаваме, вече няма да е същия. И аз съм, може би, от тази малка група хора, които смятат, че хаосът и промяната винаги водят към нещо по-добро. Вие сте оптимист? Да. Макар, че в момента това се струва невероятно. За мен... Изобщо цялото историческо развитие на цивилизацията е показало, че за да дойде нещо ново, трябва да се разруши старото. Такава Европа, каквато ние познавахме, с това удобно договаряне и разпределение между Европейската народна партия и ПЕС и всички останали, които така се явяваха някакви второстепенни играчи, вече не съществува. Това трябва да е ясно. Факт е, че господин Макрон, който отдавна заявява своите политически амбиции да бъде нещо повече от от просто френския президент. Той има много идеи за реформиране на Европа. Нека да видим как това ще се случи на фона на една оттегляща се Меркел от политическата сцена. Защото няма какво да се лъжим. Големите създателки, стара Европа, правят политиката на Европа. Ние непрекъснато говорим, да, Източна Европа е потърпевша, да, Европа на две скорости, но всъщност, може би, всичко това, което се случва, което ни се дава като оценка, може би трябва да имаме прогрес във всичките тези показатели, за да заявим по един друг начин своите претенции. Между другото, не е цяла Източна Европа. Европейският парламент ще има от тези 12 или 13 заместник-председатели двама представители на Унгария. Така че, това го казвам само като штрих, нека тези, които успяват, успяват. Нали? И това е действително благодарение на лидерски умения и не просто стоение край шахматната дъска. Господин Петров, като че ли все по-често ще водим разговора за оттеглящата се Ангела Меркел, но от друга страна, разсъждавайки на глас, ние виждаме как от една страна тя политически се унаследява. Един път в Германия, където избра свой много близък човек за ръководител на ХДС, Крам Каренбауер. Сега виждаме една друга фигура, която е с нея от самото
начало, на политическо начало на Меркел като канцлер на Германия от 2005 година насам, това е въпросната госпожа Урсула фон дер Лайен. Тоест, ако Ангела Меркел приключи политически скоро в близко време, това означава ли обязателно, че ще приключи меркелизмът в Европа? Това вече е въпрос, както се казваше, с повишена трудност, защото ако Меркел иска да играе водеща роля, ако Макрон иска да играе водеща роля, то е и заради отиващата си Меркел, и заради нея. Защото това са няколко, близо година, ако не и повече след критиките, сериозните критики, които понесе Меркел и загубите в доста от провинциите на Германия. Да, две нейни силни наследнички са на тези два поста, както споменахте, но аз тук искам да се върна, ца дали меркелизма, аз не знам, но искам да се върна към началото на въпроса, който зададахте, може да се преодолее липсата на лидерство. Значи липсата на бедност се компенсира с пари, липсата на лидерство с лидери. Аз в момента, честно казано, въпреки всички тези имена, такъв лидер от типа, примерно, на Хелмут Кол, за момента не виждам. Но предполагам, че и отръгнето на Великобритания също ще има заслуга за тази криза, този дефицит на лидерство. Тоест, да разбирам ли това, че Урсула фон дер Лайен, умишлено си чета името, тъй като ще ми отнеме известно време да свикна с него, както с Карен Бауър. Както и с Карен Бауър. Означава ли, че скептични сте, че тя ще бъде за Европейския съюз това, което е, например, Доналд Тръмп за Съединените американски щати, Владимир Путин за Русия, Син Цзинпин за Китай. Няма да го има това европейско лидерство. Очевидно наистина няма лидери в Европа. Силни лидери няма. Дори и Макрон, който се въобразява, че ще ръководи Европа, неговия мандат ще изтече. Скоро ще видим дали ще успее да вземе втори, което малко ме съмнява. Да, рейтинга му пада. Рейтинга му пада, така че там малко надскочил според мен опита, бариерата, която се опитва да стигне. Колкото до дали тази жена ще бъде лидер, съмнявам се. Много често я сравняват като един бюрократ. Аз не знаем, нали, повече за нея. Тя е предпоследна по рейтинг в германското общество като министър от всички министри на Германия. Казва, че е един добър бюрократ. Сега, повечето хора, ако ги запитаме на улицата, ще кажат, ох, тази Европа, тия евробюрократи, тия харчат ни пари там, само, нали, взимат милиони и нищо не правят. Вероятно, и тези препазарлъци, и цялата тази комбинация, която се европейските лидери се спазариха до някъде, нали, за някакви постове, усилва само тази, че нещо зад колисно, че от тези хора, които са поставени на тези постове, нищо не зависи. 13 души заместник председатели, двама унгарци. Много важно, нали? Смисъл, може да сложат и 20 души да има за всеки, както златния орфей, нали, награда за всеки, да има там някой да се чувства значим. Въпросът е до политика. Нали? Каква политика ще води, само довършвам, каква политика ще води Европейския съюз, защото наистина има сериозни проблеми. Икономическа политика на Европейския съюз, проблема с миграцията, нали? Проблемите с цялото състояние на съюза като външна политика. Дъмински регламент, Мински споразумение, толкова Брекзит, да. Нали, и ред други неща, на които това трябва да видим, което и са и нас пряко, разбира се. Понеже говорим за Европа, аз предпочитам да съм оптимист и госпожа Милчева призна, че оптимист, затова искам от нея да ми даде съвсем накратко оптимистичния сюжет за Европейския съюз. Аз мисля, че ние трябва първо да кажем с кого сравняваме госпожа Урсула фон Лайен. С Юнкер. Ако я сравняваме с него, нека да й дадем малко шанс. Защото какво значи лидер? Да, примерно, нали, ние всички говорим, има дефицит на лидерство. Добре, какво значи лидер? Окей, Доналд Тръмп е президент на Съединените щати, безработицата спадна и така. Ами вътрешния дълг, а изобщо американският дълг, нали, той просто расте, нали, бомбастично. Вътрешен дълг има много бащи. Да, но и расте бомбастично, в смисъл ние трябва да си дадем сметка. Освен това има достатъчно изследвания, които показват, че има лидери, които не блестят с нещо, но са ефективни в работата, която вършат. Така че тя може да е един прекрасен президент на Европейската комисия, така както е, нали, е добър бюрократ.
Въпросът е да бъдат дефинирани нашите искания като европейски граждани, данъкоплаци граждани на страна от Източна Европа, която е, нали, най-новия член, която е от предпоследната вълна на присъединяване. Какво искаме ние да дефинираме това и съобразно това да мерим лидерството и неговата ефективност? Ай, говорим и съгласявам с вас, ще искаме да бъде по-ефективен Европейски съюз. Скъпи приятели, ще се разделим за малко, защото време за новите по ТВ Европа, след това продължаваме с четвъртата част на предаването.